с червеното знаме родини. Нас не ще ни уплаши смъртта. Ние сме на всеки километър. Ние сме на всеки километър. И така до края на света. На 19 март на площад Динци във Видин стартира националното турне на TV7 и TV News България избира. Националният канал избра Видин за начало на поредицата дискусии между граждани и управници, предавани на живо. Представителя на БСП на дискусията беше Михаил Миков. Основният резултат от дебата бе, че Видин отхвърли управлението на ГЕРБ. Това се обобщава в сайта на Михаил Миков. 4000 работни места е загубила Видинска област за 4 години управление на ГЕРБ. Констатацията направи депутатът от Коалиция за България Михаил Миков по време на първият политически дебат във Видин. По думите му, безработицата в региона е надминала 22%, и то при най-ниската заплата за страната и в условия на крайна бедност. Миков посочи ясно кой е бил на власт и кой е представлявал опозицията в последните години на този фон, кой носи отговорността за днешното състояние на държавата и региона. За тези 4 години рязко се отвори ножицата между област Видин и другите по-развити райони на България. И то като съзнателно провеждана политика на ГЕРБ. През управлението на ГЕРБ Видин загуби административният си капацитет и стана непривлекателен за инвестиции и създаване на нови работни места. Това заяви членът на изпълнителното бюро на БСП. Той припомни, че над 10 държавни структури са изнесени в други региони по време на мандата на досегашното правителство. Михаил Миков заяви, че първото, с което ще започне новото управление, е възстановяване на административният капацитет на областта. Той отбеляза, че БСП е единствената партия, която има и предлага ясна регионална политика и програма, които да дадат шанс за реализация на предимствата на областта. Ние сме на всеки километър. Ние сме на всеки километър. И така до края на света. На 20 март областната организация на БСП Видин проведе конференция в Белоградчик. В общината оцениха негативно 4-годишното управление на ГЕРБ. Социалистите са силно обезпокоени от тежкото наследство, което се оставя от безбройните проблеми, които още днес искат решение. Те увериха депутата Михаил Миков, че се включват в усилията за отхвърляне на дясната политика с голяма мобилизация, особено срещу популизма и лъжата, които отново се връщат в политиката и речникът на определени партии. Представителите на местната партийна структура се обединиха около тезата, че БСП е единствената алтернатива за по-социално и компетентно управление на държавата и изразиха силно безпокойство от евентуална манипулация на изборите и изборна търговия. Номинирани за народни представители по време на конференцията бяха Мариана Александрова, Михаил Миков, Георги Живков, Филип Попов, Тереза Станчева и Димитър Данаилов. Същия ден се проведе и конференция в Чупрене, където бяха издигнати номинациите на народният представител Михаил Миков и на председателят на областният съвет на БСП във Видин Филип Попов. След като изслушаха отчета на заместник-председателят на парламентарната група на Коалиция за България, 41-то Народно събрание, участващите с гласуване оцениха високо дейността му като народен представител. Изразено беше мнението, че не трябва с лека ръка да се приравняват всички в досегашното Народно събрание. Няма стари муцуни, има нови лица, а можещи, знаещи, честни и с висок морал. В своето изказване Младен Младенов представи убедителни доказателства за това, че през тези 4 години държавата е абдикирала от българското село, от борбата с битовата престъпност. Управляващите трябва да знаят, че и тук живеят хора, заяви още Младенов. Социалистът от Горни Лом Дани Антов изложи един много точен анализ на социално-политическата обстановка. Говори за медийните внушения и лъжата, за опасностите от някой нов спасител или месия. Всичко е в ръцете на избирателите и нека този път да не сгрешим в избора си, призова социалистът Дани Антов. Ние сме на всеки километър. Ние сме на всеки километър. И така до края на света. Следващата от поредицата конференции на областната организация на БСП Видин се проведе в община Ружинци. В събитието участваха Михаил Миков, член на изпълнителното бюро на Националният съвет на БСП,
Филип Попов, председател на областният съвет на БСП, и Димитър Велков, председател на областното ръководство на Младежкото обединение на партията. Делегатите с голям интерес изслушаха отчета на Миков за дейността му в 41-то Народно събрание, след което в една открита дискусия поставиха тежките проблеми в резултат на 4 години управление на ГЕРБ, а именно водоснабдяването на село Георгич, крайно лошият път за село Черно поле, безработицата, медицинското обслужване, както и битовата престъпност. Това е един от най-наболелите проблеми на местните хора. Оказва се, че вече има случаи на кражба на храна от детските градини. Кметът на общината Венцислав Ванков с тревога постави въпроса за различните стандарти на изпълнителната власт към местното самоуправление и най-вече опитите да се прехвърля вината за това състояние и отчаяние на хората към кметовете, към местната власт. Посочи, че в момента безработицата в община Ружинци е 36%, а от 1 април става 79%. Конференцията номинира Михаил Миков, Филип Попов, Венцислав Ванков и Натка Антонова са кандидати за народни представители в 42-то Народно събрание. Предизборна конференция имаше и в Макреш, където социалистите дадоха висока оценка на работата на Михаил Миков като народен представител от 5-ти многомандатен избирателен район Видин. Ние сме на всеки километър, ние сме на всеки километър и така до края на света.